прави. Свободата е кръстин. Като тя се къща и разпредни въздух. Да. Тук е мраз. Не един. Аз го съм. Ще ама може. Тук, Дюдю. Аз съм първа. И сега идвам аз чакай сма. И аз това си дата. Момчета, аз съм вече видала. Да. Пиро! И аз съм. И ти покъсна. Ето е схемата, Дюсо. Няма, не мога, чакай. Бри. Аз чрез интернет си помагам. Да. Аз съм. Пет интерфери. Пиро, не ме би, чакай. Трябва да се направя full diamond. Аз Иляне, не ме би. Ето, Иляне, ето. Аз те видях тебе. Ето ти една. Аз те видях тебе. Ето. Някой да ми даде такова. Кажете го, бе. Дайте ми някой diamond бутуши, че ми трябва да съм full diamond. Не, виждам. Аре да отидем да ги бием. Спокойно, аз идвам. Спокойно да не се Внимайте, използва. че някакъв там стреля топки. Аз искам да го бия. Аз съм. Давайте. Абе, ти съм аз. Аре да отидем да ги бием тия другите. Разтворено да Айде да ходим да ги бием и другите. Аз се заемам с един да види такова че. Ето го, разтворено вещество. Тук е Аз отидах вече. разтворено Аз съм full diamond. вещество. Къде сте? Чакай. Къде сте, бе? Тук сега така. И аз убих един. Да продължиш. Еро. Давай сега. И аз паднах, че. И аз бях. Изтава водата. Ето да оцеля. Молеца. Ей, не оцелих. Аз пиша с Иляне. Искам да... Абе, аз съм той! Не, той съм аз! Не мога. Иляне ще им помогна да настроите на бандикама. Как ще... Къде? What? Аме. Аз ще... Не! Гличнах се! Убих го. Край. Убих го. Айде. Ти умре ли? Скачайте след той на канен. Чакай. Скачайте. Сега явно ще убиваме. Чакай. Да. Аз съм full diamond. Ама не често трябва да играем някаква честна игра. Да. Жлав. Да. Ето. Какво да направим? Няма перо. Ама аз няма да мога да оцеля къв съм крив. Ама ви. Ще бъде мила. Най-малко точки ще... Две поредни игри спечелих.
Яре, аз скачам. Аз скочих. Аз скачам. Скачам. Додал. Д, О, Д. Аз не мога. Някой трябва да чете. Wither King, бързо, Wither King. Там нема. Ами да. Изчакай, ма я се идвам точно с това. Ти ма ме телепортира. О, Спокойно, аз дойдох. Ами. Yes, Ендър Перо е някакъв хубав меч. Не бе, аз съм това. О. Ти съм аз, какво не би го. О, може. Какво на... Аз съм нуб. Той какво направи? После някакви чинти. Да, и не мобиха. Той е хакер. За какво толкова малко време?